Здравейте, мили приятели и съседи и роднини! Аз, Чарли, с моята прекрасна съпруга Албена ви каним да отпразнуваме сватбеното тържество на нашите прекрасни деца Руси и Кристина, който ще се състои на 08-07 месец 2026 година в квартал Изток 2. Сватбеното ни тържество ще се състои в горната площадка на най-прекрасната палатка на Георги Бомбона. Ние ви очакваме от 17 часа. Здравейте, мили приятели! Нашата кана ще се състои на 2-07 месец 2026 година пред дома дни. За вашето добре настроение ще се погрижи от Шатри Русинка. Ние ви очакваме от 17 часа. А за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър 3 звезди. Аканами чай! Мангавате келесали балерина. Оданио законика башалил. Акачеки балерина капучина. Балерina cappuccina, ballerina cappuccina.